приятели, това е втора част на видеото. Това е Лабубо. Да. И... експресо кафе. Да. Ами, това е втора част на видеото, която ще ви покажа как пътуваме, защото ние се прибираме от почивката. И така. Тук си има сладолед, ми си яде сладолед, ама няма тук много сладолед. Вижте какво има. То на мен ми се яде сладолед, а няма. Има сладолед, но не сме ли. Прати тази снимка по месенджер от така каралица Фейсбук. Може ли го намери? Не. И сега ще ви покажа как пътуваме. Елате сме. Ето. Може да видите и по-близко. Возим се.